Свидетелят Желю Желев от Бургас, който без снимал секунди след убийството на на новата поща да се изнася с бухалка в ръка заедно с убийца Пламен Русев, с кърваво мачете в ръка и неговия съучастник, Короглавата, с огромен нож в ръка. Желю Желев според нас е пряк участник в убийството на младото момче Иван на 27 ноември, но окръжната прокурорка Гергана Илиева не сколосва да го обвини. От юстиция разбрахме, че Желю Желев от Бургас получил условна присъда за грабеж на ателие в Приморско. А другите подсъдими получават солени ефективни осъдителни присъди между 7 и 15 години затвор, от десетилетия е спусната цяла шатра над бандата на ножовете в Бургас, чийто виден член е Желю Желев от Бургас. Единствено Желю Желев от Бургас получил за бруталния грабеж в Приморско преди десетилетия условна присъда с 4 години изпитателен период. През 2013 година Слави Славов получи 15 години затвор за убира на Златърското ателие в Приморско, извършен в съучастие с Желю Желев от убийството на новата поща, за което е задържан само самопризнания си Пламен Русев, а не както би следвало да се направи в една нормална държава, където прокуратурата не е нахранилка при мафията, да задържи и тримата убийци Пламен Русев, Желю Желев, Жалбата и Колю главата. Едно пет години зад решетките бе осъден да лежи нарученият за мозък на бандата на късоразбивачите Слави Славов. Той и аверите му Петко Профиров, Желю Желев, на снимката с бухалката, Станислав Петков, Емил Георгиев, Живко Николов и Илко Петков бяха обвинени като извършители на крупния златарски обир на 8 януари 2011 в Приморско. Тогава петимата заедно с Слави и Желю Желев от Бургас задигат сейф с 700 грама златни бижута от ателие в Приморско. Ударът е за близо 50 000 лева. Според обвинението бандата успява да изкара златото в Турция, където върви на високи цени. Първоначално са арестувани трима, между които и Желю Желев от Бургас. В продължение на няколко дни при съвместни акции на полицията в Бургас, Ямбол и Варна са арестувани и останалите от бандата, които помогнали да бъде осъществен обира, Петко Профиров също получи ефективна присъда от 10 години. Станислав Петков ще се размини с 7 години зад решетките, а верите му Емил Георгиев 6 години, Живко Николов 5,6 години. Единствено Желю Желев. От бандата на ножовете на Пламен Русев получи условна присъда с 4 години изпитателен период, още за убийството на новата поща и опитите на прокуратурата им в Бургас да смачкат делото и да не обвинят и по този начин амнистират отново Желю Желев от Бургас. Можете да прочетете на сайта ни Юстиция на IUSTITIA.BG. Делото за убийството на новата поща срещу Пламен Русев е господствано от прокурор Гергана Илиева от Бургаската окръжна прокуратура, която така и не иска да обвини съучатника Желю Желев от Бургас. Две убийства е покрила бургаската прокурорка Гергана Илиева от Бургаската окръжна прокуратура. Но за да разберете в каква държава живеем и каква прокуратура защитава законността, ще ви споделим, че веднага след като покри първото убийство, за награда тогавашният главен прокурор на Република България Сотир Цацаров награди прокурор Гергана Илиева от Окружна прокуратура Бургас с отличие, служебна благодарност и предметна награда Часовник. За покритите разследвания за две убийства прокурор Гергана Илиева бе отличена за проявен висок професионализъм и отлично изпълнение на служебните. Задължения смях в залата. Наградата бе по предложение на административния ръководител на окръжна прокуратура, Бургас Георги Чинев. Това остави без съмнение нас, че наградата е точно за това, че прокурор Гергана Илиева от окръжна прокуратура, Бургас покри опита за убийство на един разследващ журналист в Бургас, за което ще стане дума по-надолу, точно в деня на започването на европредседателството на България. Но какви са тенар отлично изпълнени служебните задължения, ще прочетете сега. От 8 месеца ви говорим за поръчковата мафия в Бургаската прокуратура, където прокурори, назначени с благословията на Герб и ДПС по времето на Цацаров и Иван Гешев покриват едно показно убийство на момче, в което очевидно участие има и Желю Желев от Бургас. Става въпрос за убийството на новата поща от 27 ноември 2022 година, тогава Иван Ангелов бе причакан пред дума си, Намушкан в сърцето с нож, тип щик за калашник с дължина на острието над 30 см и убит от мутренската банда на Пламен Русев. В състав Пламен Русев, койо главата и Желю Желев от Бургас, спрякор президента или жалбата, известна в Бургас като бандата на ножовете, в последствие ние се добрахме до категорично доказателство за твърденията си, че и Желю Желев от Бургас е съучастник. На снимката отдолу се виждат запечатани от охранителните видеокамери тримата убийци. Желю Желев е с бухалката последния, да се изнасят от сцената на убийството с огромни ножове и бухалка в ръце, секунди след него и на метри. От нея, делото за това показно убийство се падна да бъде наблюдавано от прокурор Гергана Илиева от окръжна прокуратура, Бургас. Въпреки това несъмнено доказателство, убиецът Пламен Русев беше погарен с възможно най-лекото обвинение и с перспектива да падне още повече в съдебна фаза, а двамата са участници на убиеца и участници в убийството. Сред които и Желю Желев от Бургас бяха оставени като свидетели именно от прокурор Гергана Илиева, за да може Желю Желев от Бургас да потвърди. Савера си Колю главата лъжливата версия на убиеца пламен Русев и той да се измъкне с условна или спортна присъда. Нима си мислят, че ще ги оставим да си ходят по островите с парите на убиеца Русев, какво се случва с Бургаската правораздавателна система? Възможно ли е всички да се правят на разсеяни за един убиец като Русев, който си е платил? когато цял град вече е гледал как се опитват да покрият едно убийство и тримата са участници, превръщайки само един от тях като обвиняем. По привилегировано обвинение за убийство в афект, а другите двама съучастници, Желю Желев от Бургас и Колщ от главата, на снимката долу, да ползва само като свидетели, които да потвърдят версията на убиеца Русев за да се измъкне със смешно условна присъда или нещо належано, вече излежано в ареста до произнасяне на присъдата. Припомняме, че на 27 ноември Пламен Русев, известна мутра в Бургас, заедно с бригадирите си Колю, главата и Желю Желев, попрякор жалбата или президента, причакаха младо момче заради скарване по телефона пред тях, нападнаха го с ножове и бухалка и убиха като намушкаха с дълъг над 30 см нож тип штик в сърцето. Но това не е нито първото, нито дори десетото намушкване от страна на убиеца Пламен Русев срещу бургазлии, и всичко това се извършваше пред очите на Оденвър, Бургас и неговия директор. Комисар Калоянов, преди един-три месеца публикувахме беспрецедентно доказателство срещу Пламен Русев и мутрите му, което Бургаският съд трябва да вземе предвид, снимката горе, че убийството е извършено от тримата, убиеца Русев, Колю главата и Желю Желев, жалбата или президента в съучастие, но явно парите са взети от разследващите и прокурора по делото, а и не само от тях. Щом се правят приятно загледани в растителността и птичките, докато ние показахме как мачкат едно дело за убийство на младо момче пред множество свидетели в центъра на града, до четири училища, платили убиецът Русев на флагман, беге да си спрат коментарите под неговите статии, иначе бруталната жълта медия, която за съжаление се радва на широка популярност сред масите в Бургас и отразява по принцип Бургаския съд. Но не отразява престъпленията на пламен Русев. Защо ли? Флагман, БГ, Флагман, БГ не само, че си спря коментарите под всички статии относно касапското убийство до новата поща в Бургас, ами дори не назовава имената на убиеца Пламен Русев, които са оповестени даже от официалните власти. Вълбяе Желю Желев от Бургас не е споменат от сайта на Катя Касабова, само нашата медия юстиция. БГ писа реално какво се е случило на 27 ноември тъга, когато Пламен Русев, известна мутра в Бургас и вероятен шеф на една от най-кръвожадните банди в Бургас, бандата на Пламен Русев, сега, обаче имаме сериозен източник за това какво точно се е случило. В предната вечер е имало лек конфликт по телефона между убиеца Русев и жертвата Иван. Тогава бандата на Русев са били събрани в едно заведение. Което за сега няма да кажем кое е, там убиецът Русев, след разговор по телефона с Иван, е обявил на всеуслушание, че смята да причака с метални тръби и на Чупи и на мушка Иван пред дома му в Бургас, Пламен Русев започнал да врънка аверите си да дойдат с него, като вероятно е ставало въпрос да им даде някой лев за приятелската услуга. И ако това ви се струва необичайно, както казахме в предишната статия, явно просто не сте от Бургас и не сте чували за бандата на Пламен Русев. И за бургаската правораздавателна система, една крайно запостеняла напълно комунизирана структура народното нимвър, чието правилно функциониране е така важно за устоите на нашето буредуващо общество, нашето разследване, четете тук. Пламен Русев от бандата с ножовете е убиецът от новата поща. Вероятно им е предлагал пари, все пак, само той е успял да се издигне до добре облечен бизнесмен, за разлика от тях, които все още са си бедни силоваци. По-късно в нашето разследване, започнало от Пламен Русев, ще стане въпрос за фирмите му, съдружниците му и методите им направене на бизнес. И колко работници, конкуренти и клиенти са изпищали от тях, от присъствалите на предложението на убийца Русев единствено се навил Желю Желев от Бургас. светущия Прякор Жалбата, който за нас е Пряк участник в убийството, получил индулгенцията на Бургаската прокуратура за сега, след това, убиецът Русев морил друг техен приятел с Прякора Танкера от Изгрев но той не се навил, колко още хора е врънкал Русев да дойдат с него да начупят костите на Иван с метални тръби. Ние не знаем, очевидно само Колю. Главата от Изгрев и Желю Желев от Бургас се е навили. Защото те са и другите участници в това убийство, които също за сега получава амнистия от нашите власти. Подолу ще ви обясним с каква цел го правят от защитата на. Пардон, от обвинението срещу убиеца Русев. Грешката е вярна, но в момента ще се изразим така политкоректно. За сега ще се придържаме към фактическата обстановка, която обрисува нашият източник, който въпреки, че е близък роднина на убитото момче и почернен от случая. Се страхува да споменем името му. И логично, тримата взели в себе си бухалка, метална тръба и мъчете, с които трябвало да щупят костите и насекат меките тъкани по тялото на Иван. След като взел със себе си двама от своите бригадири, сред които и Желю Желев от Бургас и които не знай, защо не са обвинени като съучастници на убиеца, Русев отишъл с тях пред входа, където живее Иван в Бургас и зачакали от засада. В 11 часа на обяд на 27 ноември, пред очите на множество свидетели, в близост до 4 гимназии, Тълха, Емеханото, Строителния и Руската гимназия, на метри от най-голямото дневно кафене в Бургас, Фабрик. Иван излъзъл да си купи цигари от насрещния магазин, между другото, Разследващите по случая не издирват свидетелите, което е меко казано странно, сигурно не искат да им се мешат в работата. Те, свидетелите сигурно не са видели добре, полицаите знаят повече. Нищо, че не са били там. Спирам сиронията и продължавам по фактите, в момента, в който Иван се показал от вратата на входа на кооперацията си в Бургас. Той бил нападнат от пламен Русев, Желю Желев от Бургас и корил главата. Които са му нанесли множество удари с метални тръби и бухалка, видни от съдебно-медицинската експертиза на убитото момче, огромни кръвонасядания по гърба и по ръцете, причинени от множество силни удари с метален предмет. Иван явно е издържал тези удари и е побягнал, а бандитите са го догонили, защото тяхната цел била не просто да го набият, а да му щупят ръка или крак и след това да го шият в болницата, както те са се изразявали публично. Гонили се жертвата над 200 метра звикове. Ела, Мишко. Нали беше много отворен по телефона? Притиснат до стената от тримата до банка Инвестбанк на Булевард. Стефан Стамболов, Иван се опитал да се защити, но, в този момент убиецът Русев, извадил ножа си тип щик за автомат с дължина само на острието, около 30 см. Стъпил върху каменната саксия, близо, до която се развива бруталната сцена по обяд и отласквайки се от нея скочил и забил ножа право в гърдите на жертвата, Иван. Да, точно. Не е за вярване, но това са фактите, на които и на нас ни беше трудно да повяваме. Тези живеят във филмите за Рамбо и Троя, защото бургаската полиция до сега спи за тях, никой от бандата на Пламен Русев от Бургас не е помогнал на Иван по никакъв начин, даже е получил удари и след намушкването от Желю Желев, жалбата. Тогава, бандата на Пламен Русев и Желю Желев от Бургас явно решила, че Иван е достатъчно наказан, го оставила в локва кръв и се изнесла, на снимката, за целта, автомобилът, с който предварително е планирано да се изнесе с дружинка е бил паркиран на близо 500 м от мястото, на което е бил причакан Иван, за да не бъде записана на охранителни камери. Но ние имаме сериозна следа по тези факти и даже някой да се опита да ги скрие, така ще ги изнесем. Че ще ги гледат даже аборигените в Австралия, имаме снимките на един човек, който ги е снимал от терасата си и които снимки са в полицията. И въпреки това, другите двама не са обвинени въобще, и така, те бягали до колата, в която се качили и офейкали, не знайно на къде, оставили Иван да се спасява. Иван още бил в съзнание и помолил някой си с джип, който бил спрял наблизо да му помогне. Но той му отказал. Една жена, таксиджийка спряла веднага и го закарала в умбал, бургас, което е едно доказателство, както и самата случка като цяло, че истинските мъже сега май са жените, там за живота му се борят няколко екипа на най-добрите лекари в болницата, които почти спасяват Иван, но той в крайна сметка след няколко дни си отива от този свят. Какво се случва след това? докато убиецът Русев мисли, че Иван ще бъде спасен от бургаските лекари, защото има още два случая, в които негови жертви на наръгвания с нож са били спасени на косъм фумбал, бургас. Случаи, за които явно бандата е заплашила жертвите и свидетелите, които в началото го посочват като извършител, но после категорично отричат да бил той. Какво искат ли, нали ви споменахме горе, че свидетелите на случката не се издирват да дадат показания? Двете неща ги правят правят, защото искат двамата съучастници убийството да са просто свидетели, които да защитят защитната версия на Русев в съда, за да се ценят техните показания и възоснова на тях. Русев да бъде осъден за нещо смешно от рода на убийство в афект, три години лишаване от свобода. А що ме до три години, могат да са и в условна присъда, искат да ни направят на глупаци с цирка Ла Луи Фюнес, може и да изкарат нещо от рода на превишаване на пределите на неизбежната отбрана, защото ако изкарат чиста самоотбрана ще е прекалено явно. А по този член може да получи и пробация, за такова нещо пробация. Представете ли си, ама това са напълно реални неща. Вижте само колко неща са свършили тази банда и нищо. Пукнат ден в затвора нямат, брутално видео с масов бой предизвикан от бандата на убиеца Русев, убиецът от новата поща в Бургас, който причака младо момче пред дома му в Бургас с бригадата си, на мушка буквално с Сабия и уби. Тук ви показваме видео с побой и намушкване с участието на убиеца Русев Бургас в Бургаско заведение Андрювата къща в Бургас месец преди убийството, извършено от бригадата на убиеца Русев от Бургас, убиецът от Новата Поща. Случай, за който полицията и Бургаският съд си затвориха очите, както и за много нападения на убиеца Русев в Бургас, а ако не си ги беше затворила, можеше днес едно младо момче от Бургас да е още живо, в боя на бандата на убиеца Русев от Бургас. Основен участник е известният татуировчик Атанас Майсторов, на татуиста, на снимката, който изглежда предизвиква боя, но след като напада друго момче. Но то баря на Атанас Майсторов на земята, приятелката на наката, кореец го спасява от позор. Намесват се и цялата бригада на убиеца Русев, Желю и другите, но след като не могат да се справят, викат другите бригадири по телефона, които бързо пристигат и превръщат заведението в развалини. Боят завършва с заплахи за убийство, отправени директно от наката татуировчика, които съгласно член 149 от наказателния кодекс се наказват с 5 години затвор. Този се изживява във Фейсбук като тату артист с псевдоним Наката Ката Инг или на Ето защо, господин Кмете, Димитър Николов от Герб, нашият град не се развива, няма нощен живот и няма инвестиции и поминък, заради което младите бягат от градани, който през зимата се превръща в пустиня. Това видео и другите, публикувани от нас, са в полицията от месеци. Но бургаската прокуратура и полиция нямат и намерение да пипат своите хора от бандата на убиеца Русев. А днес бургаският съд ще се произнесе. В видеото се вижда смелчагата и убиец, пламен Русев от Бургас, който рита паднали хора доколкото чуваме даже за нападението в Барбикини не ги били осъдили, това го гледа половин България. И нищо, ама какво се очудваме, ние преди две седмици публикувахме видео, в което се вижда масово меле предизвикано от бандара на убиеца в бургаското заведение Андрювата къща. Видеото е гледано от над 20 000 човека, 10% от населението на Бургас. Ако броим бебетата, бабите и дядовците, до ден днешен ни вест, ни кост, нито са ни викали, нито са питали защо го публикуваме това видео, нито интерес към видеото, нито към извършителя, все едно нищо не е станало, а медиите. В Бургас медии няма, това го знае всеки бургазлия, затова самоназувалите се като медии са обърнати във форуми, където бургазлии разнасят клюки в коментар след коментар под статии, които никой не чете, платили им, нямаме доказателства, но е факт, че почти всички медии в Бургас спряха да пишат за този случай, за разлика от много други подребни. И което е доста по-показателното, спряха си коментарите под статиите, в които даже не споменават името на убиеца Русев, а го изписват с инициали пара. За бандата на Пламен Русев, това е темата в бургаските медии, така, че няма за какво да ми се обиждат колегите, защото явно и те смятат, че коментарите под публикациите им са почетени от самите им авторски статии, щом са си ги спрели. Знаеки, че те най-много биха могли да навредят на техния приятел, убиеца Русев, да не си помислите, че нашите медии са станали демократични, вярващи в правата на гражданите. Не, разбира се. Вижте им другите статии, за други доста помаловажни казуси и когато ги използват като бухалка тогава въобще не са мили и демократични и доблесни хора се демонизират от тях. А тогава коментарите даже сами си ги пишат понякога. Платили убиецът Русев на флагман, беге да си спрат коментарите под неговите статии, същото се отнася за бургаската полиция и бургаския съд, за да оправдават такива, вероятно плащащи си или техни хора, като пламен Русев, затворът е пълен с нали трябва да се отчита дейност. Ама като говорим за дейност, Имам предвид данните за статистиката. Реалните резултати са друга тема на разговор. Евентуално, когато ги има, между другото, в подземните среди бандата на Русев ги наричат жалбите, заради стар случай в Бургас, когато няколко други уначаги ги набиха с гори ръце на едно кафе в центъра на Бургас. Тогава един от известните бандити от тяхната банда пуснал такава мощна жалба, която станала публично достояние, в която той описвал ужаса който бил и живял при боя и как никога нямало да забрави лицата им. Въпросните били осъдени след подадената жалба. За това пък те публикували жалбата, която станалата толкова популярна, разнасяла се като вестник с кафето сутрин из целия град. Даже малките гаменчета измислили култови бургаски реплики от цитати от въпросната жалба. Това комплексирало бандюгата на ента степен и той започнал да носи голям нож със себе си, с който турмози градани вече 10 години, чухме, че от бандата са се канили на автора на тази статия. Но ние им казваме, че няма да церемоним да свършим наведнъж работата на полиция, прокуратура и съд в Бургас. При самозащита, четете всичките разследвания на юстиция, беге за Бойко Борисов в нашата тема, Бойко Борисов, като натиснете тук. Редакцията на юстиция се извинява за евентуално допуснати неточности. Засегнатите лица имат право на отговор. Последвайте Юстиция в Google Новини. Най-интересните разследвания слушайте в подкаста на Юстиция в Spotify, Apple Podcasts и Google Podcasts. Следете най-актуалното от деня на страницата ни във Facebook. Следвайте ни и в Instagram за